ние сме на сам. На ляво? Ето, но можеше и там да скачем. Абе, тук сигурно има задръствания от тия протестиращите. Я виж, че и тирове стоят там. Мали. Къде там? Е, горе. Значи няма да мога да се мине, май. Ние ще минеме по цели пътища. Добре. Тук ще спущаме долу. А, и да не знаме точно къде е блокадата, там е долу. Е, па... Некъде. Некъде, ама... Като гледам тука... Ще заобикаля, бе, тия блокади, бе, няма да чакам. Ага, ще, до тук сме пречет. А. Е, я ти кажам, ти не знаеш, що ме буташ като... Ти... Чакай да видя тука налево, няма ли нещо? Няма нищо, я като видим полето какъв ми е ясно. Ау... Ау, няма те това да чу. Чакай малко да видя, моля се включиме в друг път. А по този път ако спуши на това, какво ще бе? Ще идеме при тях на блокадата. Колега, да ти кажа ли, че и този път е блокиран? Ай, ай, надесно. Тръгнали сме към полята между Димово и Рабиша. Там на едно много затънтено място разбрах, че има чешма в гората и ми стана любопитно да я намеря. Така че днес с Краси сме по черните пътища. Не знаме, що ние по този път и нами идеме до мен. А ние сега си скъпи да ме е там от срещата страна напред, дето се вижда. Баир зад него нагоре. Детани, си повозили какво? Из черните пътища. Църква виждам. Е, да. Точно така, ние калето, ел тук някъде в дясно свихме и ходихме на него, ама вече го няма. Ами тук нищо, не свети, няма бело, няма дълки, няма... Е, значи се оглеждаме. А тук на една туристическа карта имам отбелязани чешми и отиваме да тестваме верно ли е това, стават ли за пиене тия извори, води, чешми в дън горите Тилилейски. Е, тук нагоре, надясно по горите. И ще им тестваме и друго, полезни ли са, Краси. Ще пием и ще чакаме да видим дали ще ни стане нещо. Абе, аз знам ли къде пие? За очито! Там ми подейства на стомаха по друг начин. Внимавай, тук сега трябва да има път. В Острокапци сме се намираме. А, да, и вътре като влезеш в Острокапци, втората пресечка в дясно. О, яле, какъв път ме там. Виж колко интересен път. А, яле, какво куче ни чека сега. Това може да те събори от мотора. Това само го гледам как се насочва към ножа. Е, какво да прави? Бегай, бе! Добре, не ти ще... Добре, чакай, да. Ще паднем. Ще видиш. Да, гледах се... Сега надясно. Е, тук сега зло. Е, така е. Е, ме, аз не бех подготвил с конус. А какъв кон ни гледа? Е, кон! Виждаш ли коню? Да. Гледай ви какви са тия шашеви, къде са тръгнали. Виж какво се, като ще даваме с по две туби вода. Лековита. Лековита. Така, че тук трябва да слагам пръва. Майко, тук се забавил от някакви тъняци. Добре, че е сухо поне. Да, верно. Аме, яле, къв път си имало, бе? Къде ме доведе? И, верно, навръщане по него. А това беше път преди самото село, къде? Да, да, да. О, якъв. Е, значи по него трябва. Ти имам ли пушек? Не, малко. Давай газ. Е, как съм? Екстра. Екстра, ама ти дигам пушек. Абе, не, много.
Виж какви хубави места тук съм те докарал, природа. Да. Ако не си ти, кога ще пием вода от тази лековите чешма? Де да я намериме. А ти изобщо знаеш къде е? Не. Но ни ти не я знам от селото, ти ще я знаеш. Те тук на навигация някой е бил открил и е маркирал едно време туристически разни маркировки. Че си дигнем сливата. Бе, това е по стари военни карти, бе. Карто? Знаеш, че военните имат всичко. А тук ми се дава газ, бе, да си. Е, па давай, да. Е, айде да ти не пуши. Абе, давай, не ми пуши. А, да паднем. Е, тук път равен и даже и през нивът. Те са били изорали пъта и хората са направили нов през нивът. Е, тука, но тука като паднеш няма кой да те види, просто не е... не е интересно. Удоволствието се губи. Ма е тука в ляво глед, това е хубава локва ви дох. Ако дойде от тука... Ой, а ти маден... ще виж каква хубава да стъпих я локвата. Я минах от друго место. Знам. Чеки леко сега да ми падне тинята. Ама си се нагмарал. Знам. Чеки леко да побега тази тиня сега по мене къде. Май я тук, а в десно път не го виждам къде е този път. Май няма път вече. Тук и на картата ми свършат пътищата. Дано да има такава нива някъде. Май няма, всичко е изорано. За съжаление. Не карай от тия коловози, ще паднеш. Виждам ги аз. От отдана съм... Ама ние трябва... Е там ли да съм? Не тука, а там. Тук трябва да се движиме някъде. Чакай да видим. Не, ние трябва да видим е луна гора. Е, тук ще се пада вече. Тука слизаш. Ай, каналче се пак. О, слизаш. Пусни го леко. Така, засили го назад пак и пак назад. Така. А сега бъдеш. Изпуснай го. Оп, кай, браво. Ай, готово. Сай, да видя как бумнах. Ока, трябва. Е, твой да не е по-нисък, бе. Е, аз го пуснах с скорост. Не съм. Ема ние минахме, ама коне канал си продължава. Дай покрай нивата, се ще намерим от някъде мостче. Е, само да се спусваме от селото някъде. Даш, кога ще дойде младен тук? Ще дойде, колко дойде. Айде палим. Ай, аз съм запалил. Ще не да караме напреки така. Е, да? Не, ама тук в десната да гледам. Е, тук виждам път, виждам път, виждам къде? Път. Къде? Е, ето го. А, ето е пътът, къде ти е, как така? Да, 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 да. Браво. Я ще изостана, че пушиш малко. Ти бегите тук в десно от мене. Айде, чекам те. Още малко, я. Айде, газ. Айде, е леко ден, не бързи. Минахме го канала с... с люскане. Любо, ние те в това ли долу сме, века? Да, да. Ама караме още. Там някакво село, кое е това? Сега не мога да се... А, това е Макръш. Село Макръш. А не е Мокръш, Ломско? Не е Ломско, е Видинско Макръш. Така ли бе? Я тук... чакай сега да видя дали тук трябва да пресечеме. Ето тук трябва да сме. Да, пресечи. Просто няма къде да сме на друго место. Ама тук по-леко, че ако слеземе около лозо, няма да му излеземе. Mm-hmm. Е, гад ти високия колос. Половината да е надолу. А, какъв си е път тук, така. Бъда задно, бъда задно. Ужал, не. Падна ли вече? Кой бе, ти ли? Ти бе, ти! Как ще падам, за да си ти? Е, чешмата е тук под нас, нека.
Много храсти. Къде ще я намерим? Къде е сега? Напред. Ой, ние къде ще минем там? Не знам. Айде, малко в гората. Да, търсим водата. Да. А, колко пъти разваляш? А ние сме слушам. Там некъде трябва да е, да. Е, тая има нещо като камък, е, това е като чешма, бе. Я виж. Е, нагоре, да, ще видиш нещо като камък, четвъртик. Виж какво има в гората, бе. Е, това, бе. Иди малко да го почисти. Интересно нещо. Плоча. Изляп цимент. Задържи плоча. В бой против фашистите геройски загина секретара на ОКНРМС Коста Йорданов. А после? Ама само, че секретара трябва да се членува с пълния член. Ама айде! Кой загина, секретарът загина. Тие не са учили български. Едното сбъркали тук. От възпитаниците на това, Механотехникум. Йорданов, който е някакъв Михайлов, е го Видин. От Видинския механотехникум се направи тази плот. Ето, тук не е идвано от 59 години. Както са направили, майка как се стои. Улея, може би, точно. Водата е, да, в най-низкото трябва да. Има тега да минаваме някакви си. А, виж какво дърво са насадили тук, други такива няма. Е, това, виж какво е червеникаво. В района такива други няма. Това е насадено сигурно заради паметник. Има то и това заради тебе пак. Да, същото и това. И това къде си? Да, три дървета. Търсиме вода, търсиме вода. Да, слезнеме долу. Айде, и по долу ще вървим нагоре. Приближаваме се. Краси, вече съм до точката, обаче е фалшива. Тук вода не виждам. Или не е много точна. Аз ще да е там, но в най-низкото да видя. Най-накрая намерихме чешмата. На около 50 метра координатите се различават. По-надолу в дула и водата си е питейна. Пробай, Краси, първо ти. Ето, да. Ето. И? Абе, мока! Даже си има име. А тук наши ще питало да има долу площадка нещо. Е, то се е заринало, кой знае какво е. Гледи са. Това е чешма млади кладенец. 1909 година до 1946 година. Как така са е правили толкова години? Бе? Е, то, тогава е ползвано и после. Е, тук пише за горе. Пише нещо. Вечна слава, героя, който, който Коста Йорданов. Ето, или то не е ли оня мъж там, къде беше? Майче е то от Ремс. Интересно стара чешма намери. Аз съм много доволен, тук никой не минава. А има чешма. Айде, Любо, сега ще пия. Да, тестваме. Как точно ще пиеш? Не знам. Ей, блага! Жив ли си? Жив съм. Има нещо вкусна прах на земя. Ето каква дивотия тук. Наблизо няма село, само ниви и гори. И ето, всичко е гори. Казва се дивотия душия. Ето още една дивотия. А, стига бе, що се е мене? Мене зад тебе показвам. А, там може. Тук се казваш това. Да не са теменушки. Теменушка си ти, не е. Минзухар, не е. Не е. Казвай ми, аз ще сетим кое е. Не знам. Не, давай си цялата информация, къде имаш, аз ще го измислим. Лалета, глухари, зимбюли, не. Рози. Да, топло вече. Пита изкуственият интелект. Е, нали го питахме. Ало, как се казва това цвете? Изкуственият интелект, мисли. Иглик. Ей. И дипче фейсбуката да го прочетеме. Дърво яде железната белка.
Ето. Има и... Младен тръгна по-късно и така и не ни намери. Остана на асфалта да ни чака, а ние да видим сега как ще се дотътрим до него по тия пътища. Ма само, че тук е някакво безпътие сега. Някаква кал. Някаква... Да. Огаснах даже. О, тук трябва да се мине с газ. Али и тук ти няма. Айде, това нали сме дошли. Това ме смисля. Не. На това ще ми е малко тежичко. Ама тук... Трябва да се занесе мотор. Ама тук слизам мен на по-низко и сега ще видим колко е тинят. Ау. Ау, ти слиш, ау, тук какво става сега? Ау. Ау, ще минаме. Минаваме, малко е тиня по средата, така поддържи някаква постоянна скорост. А тук да видим какво ще направим. Ау, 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 екстра. Екстра, аз виждам, че даже пепел се дига. Ами ти виждаш, ама те тук не виждам. Ами виждам нещо. Виждам около западания. Не можах. Ти пътна ли вече? О, за сега не. Ето, тук вече ще се минава без лок. Да видим коя лок. Да си избереш локва ли? Тук е лед, бе. А не е лед. Това какво е? Как ще е лед като... А не, каква локва? Лекичко, чеки. Да прогазим. А този път свършва вече. Тук къде, скажи ми, спадна куфъра, бе. Още малко излизаме на асфалта. Да. За съжаление. И нямаме избор, казвай. И това е положението, няма къде. И дай, аз слезам да го видя. Отдясно, да прибутаме моторите отдясно, може. Не, аз ще мина тук напреки, без тета лукова в лево даже. В лево, е, ай. И ще видим сега какво правим. Ама тук, да, ама на там какво ще нямам ни най-малко писал. Тук е страшно. А на там пък какво ще дадам? Беги малко. Тук се забърнах около возо. 15. Никога. Тук така, ако може, по мене, лекичко и сме на по-сухо. Минахме, какво искаш? Минахме, я тук да погледаме нещо. Само, че се умирисахме на неки... На неки... Шакали животински. Той да се почисти малко. Младен ще ни подуши сега. А той си е чистичък на асфалта. А я съм малко... Мърсен. Аз ще карам по-далече, ще ми фърляш фекали на мотора. Ма я карам леко, тук е налево ние... Да, налево сме. Така. Ето. Си дала за те гръчка. Как? Гризалка се вода. Караме по тиня. Младенчето. Ето моя какъв е, гледайте. Е моята... А те това са ми чепиците. Отлево, а ти гръцкаш от десно. А те това съм аз. Абе, Любо, ти си по-чист от мен, бе. А, по-чист. Ей, кърк я, виж моя кафе. Защото с по-чисто самосъзнание. Да. Подсъзнание ли каза? Самосъзнание. Самосъзнание. Кажи чао на Белоградчик. Ето, Белоградчик, чао. Тръгваме си. Изядахме по едно кебапче. С младен ти не иска. Ама има пясък тук там, внимавай. Имаме те, а какво бай? А къв е лъскав този асфалт? Да, виждаш го. Въобще не е грабав. И ние с тия гуми за мазла, като викаше някой. А ти как можа да не си сменяваш тази пистова гума? Сложи една, нали? Караме и оффроуд. Сложи една по-рошова. Е, какво е, бе? А, аз си майстор.
Денят е още къс, но колкото и да е дълъг, все не ни стига да се наситим на приключенията с моторите. Чао, до следващия път!